Куртева AgriScience представи на опитното поле в землището на село Мъглен, област Бургас, пред фермерите от района, най-подходящите за тукашните почвено-климатични условия Clearfield хибриди слънчоглед с марка Пионер. Кои от тях се отличават с най-високи добиви и устойчивост на болести, стрес от засушаване и други абиотични фактори? Намираме се на демо поле на Clearfield Plus слънчогледи в землището на село Мъглен, област Бургас. На това демо поле сме заложили 3 от Clearfield Plus слънчогледите на фирма Куртева с марка Пионер по Clearfield Plus технология. P64LP130CLP, P64LP146CLP и P64LP180CLP. А топ хибрида, който от няколко години се продава по тази технология Clearfield Plus в нашия район, това е P64LP130, пред табелата, на който съм застанал. Един уникален хибрид с своите генетически качества, които носи като селекция, изключително висока толерантност към стресови условия и изключително адаптивен към почвено-климатичните условия на Югоизточна България. Високи летни температури и един много дълъг период на засушаване. Този хибрид пасна много добре последните 3 години и в опити, и в масови полета добивите от този хибрид надвишаваха 300-350 кг. Друго отличително качество на този хибрид е неговия по-продължителен стейгрин ефект. Неговата устойчивост към болести и по-конкретно към вертицилиум и към ръжда, което му дава възможност да съхрани листата здрави и самото растение здраво в по-дълъг период, съответно да има по-добро озърняване и изхранване на семките в питата. Може да се видят, имаме и уронени пити, където се вижда как цялата пита е изхранена и озърнена. Друга особеност изобщо на пионерската селекция е, че са по бал на самоопрашаване седмица, осмица, което означава, че тези хибриди се самоопрашават. Цъфтежа е по-бърз, това позволява растението по-бързо да се опраши, да се избегнат високите температури, неблагоприятните условия, откъдето идва и по-доброто озърняване на питите. Това важи за абсолютно всички хибриди на Пионер. Доброто озърняване на цялата пита. Друга особеност на този хибрид е, че е устойчив на синя китка до раса Е. Устойчив е и на Clearfield Plus, Pulsar Plus или на Листего Plus, което дава възможност спокойно да бъде пръскан с максималната доза на тези хербициди, така че да бъде изведена успешно борбата с смешаното заплевеляване, което има на полето. Следващия хибрид, който сме заложили тук, е P64LP146. Един хибрид, който като характеристика наподобява LP130, но е по-добре разработен и по-усъвършенстван, защото е с по-висока устойчивост на синя китка, вече на новите раси синя китка, води си протектор синя китка. Така че препоръчвам за райони, където имат нови раси на синя китка, да го сеят и съответно вече да бъде третиран с високата доза на хербицида, така че да бъде решена борбата и с смесеното заплевеляване. Друга особеност на този хибрид, това е също неговия висок потенциал за добив и по-високото маслено съдържание. Следващия хибрид, който сме заложили тук в опита, това е P64LP180. Сравнимо с останалите хибриди, той е по-нисък, може би с повече от 20 см, стабилно, по-ниско растение, полуизправена пита, цялата пита е озърнена, цъфтежа е по-бърз, така че растението успява да озърни максимално цялата пита. Земеделската кооперация Мъглен работи 12 000 декара земя, от които 6 000 декара зърнено-житни, 4 000 декара имаме слънчоглед, 2 000 декара имаме рапса.
наблягаме на слънчогледа марка Пионер. Имаме 4 хибрида Пионер, 137 от експреските 162 и от клиърфилдските 130-146. Мога да кажа за хибридите, основно сега тематиката ни е слънчоглед, че са най-доброто в момента е Пионер. И основно Clearfield технологията им, Clearfield Plus.